Ну, запознаться. Она кидрыхи, просто два пьяна. Вы тут хату? Китая? Там все ждают. Ты распространяют телевертки. Там все ждают. Не я сам себе. Той сега там на спирката беше да ти игра с световния вице-шампион. И взели с него една ги... Една ги цепи от бой. Една брак. Брак на малко тек в фото. Кажи така, един път взема китайския вътре в Мифия Барки, но като пеки му. Гледах дека се е може от хоруска. Кое-кое? Остави ми братовет като намира. Това е нарочно кое-кое. А дай го не разбрал. Some number.